Добър вечер с вечерната сводка към 8 юли и сега ще направя един кратък обзор на цялата седмица, тъй като фронта няма кой знае какви новини, че да се налага всеки ден сводка и аз бях доста заед с мои си неща и занапред ще бъда доста заед, така че лятото ще влезем в разреден режим на сводки. Значи с две думи, по целия фронт вече осезателно се усеща руско напредване по абсолютно всички направления. И в Краснолиманско, и в Южнодонецко направление, и в Запорожието. Единственото място, където има статус-кво, това е делтата на реката и островчетата. Там, благодарение на релефа и благодарение на дроните, се запазва едно статус-кво. Но украинските плацдарми и на Кринки, и вътре в островчетата са изчистени. Но все още това нещо не е под руски контрол. Нагоре по Харковско направление отделно ще се спра. С две думи, навсякъде руснаците бавно и лека по лека настъпват, включително разширяват след Артемовск тяхното настъпление, след Авдеевка. В Запорожието вече работено Новомайорска е, оръжайно е, не може да се каже, че са сиви зони, а са практически под контрол на руснаците и там върви фронта напред. Аз няма да изброявам всички селца, които бяха превзети тия дни. Те са 4-5 села. Ще дам направо в канала някои карти да видите къде конкретно как е превзето. Ще ви кажа глобалната картинка. Глобалната картинка е, че фронта тотално изнемогва и че руснаците вървят всеки ден постепенно, поетапно напред. Това се получава основно по три причини. Първо, украинците вече боеспособната им войска практически е унищожена. Те разчитат само на новомобилизирани и на, на някои остатъчни подразделения, като сега се практикува вече, като има едно подразделение с ветерани и стари войници, то са пълни с нови войници, обаче понякога това пълнение до 80-90%, т.е. опита не може да се предаде и това подразделение е страшно неефективно в бой. Втория момент, който е, че украинците неистово се опитват да запушат пробива, който е в Харковска област и паралелно с това неистово се опитват да направят нещо като контрнастъпление, което е самоубийство. Аз за предишното ви казах, че е самоубийство. Ако си спомняте, още миналата година, че ще завърши изключително фатално за украинците, но сега не е самоубийство, е два пъти по-голямо самоубийство. Защото в момента вече ситуацията е много по-зле от миналата година, от към бронетехника, от към артилерия, от към ПВО, от към самолети, от към каквото са сетите. Благодарение на това, че украинците се мъчат да запушат Харковска област, най-просто казано, това се отразява на целия фронт. И лека по лека, поетапно, руснаците настъпват. Но пак натъртвам, те не настъпват, защото штурмуват или защото върват контрнастъпление. Не, руското контрнастъпление все още не е почнало. Те настъпват, защото просто фронта изнемогва. Защото няма как да вземеш едно място и да запушиш друго място. В Харковска област руснаците откриха 6-ти вектор на атака, а също така има неформална информация, че те са влезли и в Сумска област, която очаквам скоро да се официализира. Също така с нощи те са унищожили огромна група войски, украински войски в Сумска област. В Харковска област нищо добро не се случва за украинците, макар че те радостно съобщиха, че видиш ли имало контрнастъпление под Глубоко е. Реално там контрнастъпление първо няма, второ това е сива зона, трето това е всичко прошнуровано от руската артилерия и се би от руската артилерия. Така че просто това са, това са пиар приказки. Напротив, ситуацията става все по-тежка от ден на ден. В Волчанск си има някакъв пробив. Уверено се държи контрол на цялата река Волча, така че украинците не могат да прихвърлят войски. Всеки ден се съобщава за загуба на войски. Значи тази река Волча стана нещо като оня прословут плацдарм в Кринки, ако си спомняте, където постоянно нещо се прехвърляше и постоянно биваше убито и това продължи 6-7-8 месеца и най-накрая всички украинци дигнаха ръце и се отказаха. Горе-долу същата е ситуацията с река Волча в момента. Те неистово се опитват нещо да направят там. Но не само, че не им се отдава, а лека по лека вече тази загуба на жива сила, тази загуба на БТР, тази загуба на всичко, на цялата военна логистика започва да се отразява много зле. В часов яр се върви обратното броене, канала е загубен, целият контрол по Северски Донецк, Донбас си е руски, лека по лека те се отстъпват. Аз ви казах, фронта
той не е така като щурми да падне. Той ще рухва поетапно и постепенно. И не забравяйте, че руснаците все още не са направили своето контранастъпление. Другия интересен момент е, че снощи имаше много сериозен комбиниран масиран руски удар. Основно по ПВО цели на Украйна и по летища на Украйна, по цяла Украйна. Като се започне от Миргород, което летище вече за кой ли път е удрено, от Полтава, от Кременчук и от много други неща. Също така те удряха и ВПК на Украйна, заводи от военно-промишления комплекс, в това число завод Артем, завод Южмаш и още 2-3 завода. Също така някои електростанции, подстанции, които бяха недоубити, също бяха ударени. В общи линии удара беше много сериозен. Той се изпълни и от стратегически бомбардировачи, и от ракетни крайцери, включително и от наземна артилерия. Имаше удари от РСЗО, имаше удари с управляеми ракети, удари с Искандери, какво ли още не. Много сериозен удар. Като това, което изтече като информация, е, че наистина основната цел на удара са били ПВО райони, включително те са ударили в Киев, в щаба на ПВО-то в Киев са го ударили и са убили изключително много и чужди наемници и украинци. Това, което показва с нощния удар е, че Украйна вече практически ПВО няма. И пак напомням, че цялата минала седмица руснаците всяка вечер нанасяха удари по украински летища и по ПВО комплексите на Украйна. Те унищожиха, по официални данни са унищожили 3 района С-300, 2 установки Patriot, много установки NASAMS и какво ли още не. Но ударите целенасочено бяха по ПВО-то, като снощи беше кулминацията. Естествено излезе един украински фейк. Видиш ли, че руснаците ударили някаква детска болница. Първо, руснаците въобще не им пука за някакви болници. Това не е интересно. Те са прагматични хора, няма си хабят ракети за болници. Второ, това е пълен фейк, като Буча и всичко останало. Трето, вече излязоха доказателства, че болницата е ударена с ракета ЗРК NASAMS. Американска, естествено, от ПВО район, който е бил в Киев. Сега, дали са ударили нарочно, дали са искали да свалят руска ракета, дали просто това е грешка, това няма да стане ясно, но това се е случило не веднъж, не 2 пъти, включително и про руснаците се е случило, включително и на учения. Когато ти имаш ПВО комплекси вътре в града, такива неща се случват. Или когато свалиш някаква ракета, остатъците ще паднат долу. Но в случая удара е с NASAMS в болницата. Това е документирано, даже се говореше и в Украинската Рада. Това какво говорят нашите телевизии, какво пишат каналите, всички знаем, че е долнопробна лъжа. 100 пъти съм ви казвал, не гледайте, не слушайте нито български, нито западни медии, защото ние просто сме от другата страна на барикадата и всичко е лъжа. Та толкова за този удар. Отделно, украинците цяла седмица продължават, не им липсват дрони, продължават да атакуват руските територии с дрони, руските НПЗ, т.е. нефтодобивни заводи. Белгородска област, естествено не нанасят никакъв военен ущърб, но те се атакуват. И това е горе-долу цялата ситуация в Украинския фронт. Просто нещата върват много зле за Украйна. Тя зимата ще влезе без ток, без вода, без инфраструктура, без нищо. А най-вероятно до зимата ще загуби малкото останала жива сила, защото, пак повтарям, загубите в момента са около 2000 души на ден. Това се дължи първо на безхаберието на хората, които воюват, защото те са новобранци, и второ на липсата на огнево прикритие. Те нямат огнево прикритие. Резултата от всички тия руски удари е, че те направиха непригодни абсолютно всички украински летища за F-16, а от друга страна, това, че те удрят ПВО райони, на мен ми говори, че скоро наистина ще настъпи руско контрнастъпление и преди зимата ще има мирен договор. По отношение на това, какво се случва в Израел, Цахал започнал отново някаква си операция против Газа, отново хората почнаха се местят на друго място, пак бомбардировки, това до нищо не води. Те удрят един квартал, хората се местят друг, загиват хора, боеспособността на Хамас не намаля, иначе на границата си върви пълномащабна война, наистина си върви, между Хизбула и между Цахал, редовно има удари в двете посоки и просто е въпрос на време кога ще официализират тази война. При хутите ситуацията също се умерено така ескалирала, стрелят по всичко, по което може да се стреля, без оглед на, на кой е кораба и как, ако е свързан с Израел, той се обстрелва. Американците също отчитат, че им нанасят някакви удари, но явно нито хутите нанасят достатъчно сериозно поражение на корабите, нито американците на хутите. Но за сметка на това пък добивите на израелските пристанища спряха.